Здравейте, приятели! Днес ще ви разкажа една история, която не е за хора с слаби нерви. История, която започва в сърцето на София, но води много по-далеч. Това не е градска легенда. Това е нещо, което открих случайно, докато проучвах архиви за изоставени научни обекти. И попаднах на нещо, което не би трябвало да съществува – лаборатория Nexus. Годината е 1000. В една неприветлива сградена улица, която днес дори не съществува в регистрите, група физици от БАН, водени от доктор Стефан Ковачев, започват работа по проект, финансиран от неизвестен източник. Проектът се нарича Врата. Целта – да се създаде квантов портал между измеренията. Те използвали технология, базирана на нелокалност, сингулярни полета и нещо, което в документите е наречено Сърцето на София. На 13 декември 1000 година в полунощ експериментът започнал. Свидетели твърдят, че токът в целия квартал спрял за точно секунди. Камери, поставени наблизо, заснели сенки, които се движат в обратна посока. Един човек, живеещ отсреща, разказва, че часовникът му започнал да отброява назад. След това всичко изчезнало. Сградата била запечатана. Участниците обявени за изчезнали. Но един дневник бил намерен. Този на доктор Ковачев. Последният запис гласи: вратата се отвори, но не ние я контролирахме. Те ни наблюдават. София не е само град. Тя е кръстопът. Преди година, докато снимах видео за изоставени места, попаднах на сграда, която не беше на картата. Вътре прах, ръжда, но и документи. Символи, които не разпознах. Записи на честоти, които не съществуват в нашата физика. И една касета. На нея гласът на Ковачев. Ако това се слуша, значи вратата още е отворена. Не влизайте. От тогава нещо не е наред. Радиото ми хваща сигнали от 1000 година. Сънувам места, които никога не съм посещавал. А на 13 декември всяка година, точно в полунощ, чувам шепот. Nexus не е лаборатория. Nexus е портал. Това е само началото. Ще продължа да разследвам, ще се върна там. Но ако не кача ново видео след 13 декември, знаете къде съм. И не забравяйте, някои врати не трябва да се отварят.